Эту багетра. Я подготовлен за работу. Видите ли? Вот я не сгадатывал плюс. Да. Точно това искам да покажа. Тия съм взвали, е тия съм взвали, са се товарят. Е тия съм взвали, са се товарят с плюс. Е тези съм взвали тук. Ето. Ето ги тия съм взвали тия. Това искам да покажа.